спорт, който се характеризира с висок стил, етикет и обноски. Време е за голф. На мини-голф игрището се провежда открит урок по голф. Деца от различни училища опитват от играта. Някои са вече изпечени играчи, а другите първа започват. Намираме се на единственото закрито голф игрище в България, където в момента децата провеждат тренировка по програма за извънкласна дейност. Нека видим какво ще ни разкажат и покажат те. Колко време тренирате голф? Кога се занимавате? Миналата събота аз тренирах. Съвсем скоро. Да. А как реши да започнеш този спорт? Защото ми каза, че води тренировки. Аз исках да се запиша и много ми харесва. Какво знаеш за голфа? Аз знам, че в него играят участниците с различни стикове. Целта на играта е да вкарат топчето с минимален брой удари. Дупките по принцип са 18. А искате ли да отидете на турнир по голф и да станете следващите шампиони на България? Да. Трудно ли е да оцелите дупката? Някои са по-трудни, има и по-лесни. Коя ви е най-трудната дупка от това игрище тук? На мен е тази. Може би седма. Да, седма и девета. Отстрани може и да ви изглежда лесно. Но истината е, че за точен удар се изисква тактика, подход и желязна концентрация. Но нека да дадем думата на специалистите в този спорт. Здрасти! Ще ни разкажете малко повече за програмата за извънкласна дейност. От кога съществува? Ами, специално нашето училище се включихме от миналата година и тя е 3-годишна програма за извънкласна дейност. Децата много се забавляват с този нов спорт голфа и от малки могат да играят голф. Казали са учителите по голф, че едно дете може ли да държи клъба, значи той вече е готов за голфа. Така че от първи клас, даже от детската градина може да започне да играе голф. Специално от нашето училище от първи клас до 12 клас. Всички деца са заинтересовани от малки до големи да играят голф. Как се казваш? Казвам се Мишо. И сега ще ни покажеш ли, Мишо, как се играе голф? Да. Един удар може ли? А ти ходил ли си на турнир по голф? Да, ходил съм. Как се представи? Не бях добре. Загубих. Но това не те кара да се отказваш, нали? Не. Нищо, в тази година вече ще спечелиш. Си вътре в училището. Да. Как успяваш да запалиш децата? Как успяваш да ги накараш да се запишат в тази извънкласна дейност? Ами, да ви кажа, не ми беше много лесно, но взех един клъб, топка, показах им как деца играят голф, как се забавляват и колко много фън може да има в този спорт. И така те проявиха интерес, после дойдоха тук на симулаторите, показахме им симулираните игри, както и в 3D филмите с очила, влизаш вътре в самата игра. А родителите? Ето тук е малко по-трудно, защото децата имат много голям интерес, но те са зависими от родителите и ако родителя не е постоянен, нищо няма да се случи. Сега, за най-мързеливи